Пускаме на намаление тези професионални машинки за постригване на марката Кемей, които предлагаме ние от ЕГС. Старата цена беше 65 лева, сега са ваши само за 50 лева. Това представлява машинката, тя е в изключително красив червен цвят, а когато я включите, виждате, че тя е оборудвана и с дигитален дисплей, на който показва оставащия заряд и дали има нужда от смазване. Остриетата й са изработени от висококачествена неръждаема стомана и е оборудвана с подвижен нож за регулиране на дължината на подстригване. Супер готина машинка, а тя е оборудвана и с турбо функция. Когато натиснете веднъж е на обикновения режим, когато натиснете втори път се включва и турбо функцията, която е по-бърза. Машинката си идва в комплект с 4 приставки за подстригване, 3 мм, 6 мм, 10 мм и 13 мм, с четка за почистване, с кабел за зареждане и с масло за смазване. Хитрово намаление само сега. Машинката е само на 50 лева. Ако искате да се здобиете с такава поръчка, можете да направите на телефонния номер или директно в сайта ни.